Лидерът на ДПС Ахмед Доган представи лично кандидатите за депутати на предстоящите парламентарни избори от 13-ти Пазарджишки многомандатен избирателен район в Велинградското село Света Петка. Хората посрещнаха с бурни аплодисменти мажоритарния кандидат Рамадан Аталай, водача на пропорционалната листа Делян Пеевски, Искра Михайлова втора в листата, както и евродепутата Филис Хюсменова. За да решим всички проблеми, които са на Света Петка, ние трябва да имаме Велинград. За да решим всички проблеми на Велинград, ние искаме област Пазарджик. Сега голямата ни цел е да бъдем първа политическа сила в област Пазарджик. Според Ахмед Доган обаче един депутат няма да е достатъчен, за да се решат проблемите. Този път молбата ми е за пълна мобилизация. До последния човек, защото този път искам 4 депутати от Пазарджик. Идеята на изборите тази година е: идваме, за да останем и да поемем цялата политическа отговорност, заяви Доган. Купуването и продаването на гласове е престъпление.